Коалиция БСП лява България с номер 22 в бюлетината. Аз съм Николай. Да върнем доверието в институциите с номер 22 в интегралната бюлетина. Аз съм Надя. С номер 22 в бюлетината избери по-качествено образование в Република България. Аз съм Богдан. Искам повече възможности за младите хора в България. Аз съм Таня. Избери БСП лява България. Да съхраним българската култура. Аз съм Николай и искам по-добро здравеопазване. Аз съм Валерия. Избирам да остана в България. Аз съм Людмил от Козлодуй. Избери БСП за развита ядрена енергетика. Аз съм Таня. На 5 октомври гласувай с номер 22 в интегралната бюлетина. Аз съм Стоян. Подкрепете ни с номер 22 в интегралната бюлетина. За достоен живот, справедлива държава. Аз съм Фани и съм за БСП лява България. Коалиция БСП лява България за достоен живот в справедлива държава с номер 22 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.